Добър ден, дами и господа! Добре дошли в света на Цептер. Свят на здраве, стил и красота. Казвам се Джон Смит и съм представител на Цептер International и на бранд Цептер Medical. Преди да започна днешната си презентация, бих искал да се възползвам от възможността да благодаря на любезните ни домакини, които съдействаха да се съберем всички ние тук в този ден. В знак на благодарност бих искал да им подаря ценен подарък от Цептер. Дами и господа, за мен е чест и удоволствие да ви представя мисията на Цептер за здраве, която призовава «Живейте по-дълго». Цептер е глобална мисия и глобално явление. Защо глобално явление? Защото на всеки 10 секунди някъде по света започва нова презентация на Цептер. Това означава приблизително 8640 презентации на ден. Днес ще говоря за брандовете на Цептер, които завладяха света. Бранд Цептер Home ви предлага патентована система за правилно приготвяне на здравословна храна за по-дълъг и здравословен живот. Бранд Цептер Medical, на който ще обърнем специално внимание днес, и особено на основния му продукт Биоптрон. Биоптрон е уникален уред в световен мащаб. Революционна медицинска технология, изключително достижение в областта на лечението със светлинната терапия, патентован, клинично тестван, утвърден и сертифициран медицински уред за светлинна терапия, произведен в Швейцария. Доктор Финсен е удостоен с Нобелова награда за постиженията си в областта на светлинната терапия, а по цял свят са продадени над 2,5 милиона уреда Биоптрон, които се използват не само като спомагателно лечение към други медицински терапии, но и като самостоятелна лечебна терапия. Бранд Цептер Cosmetics предлага висококачествена козметика на Цептер. Бранд Цептер Luxury е предназначен за живот, изпълнен със стил. Бранд Цептер Home Care ни представя системите си за пречистване на водата и въздуха и за поддържане на хигиена на дома. Всички продукти на Цептер се отличават с най-високо качество и са създадени за да се грижат за нашето здраве и красота. Всичките са произведени в 7 завода на Цептер. Компанията разполага с над 320 000 квадратни метра бизнес площ. Представена е на 5 континента, в над 40 страни по света. Гордее се с над 130 000 търговски консултанти, а годишният брой на участниците в презентации надвишава 65 милиона. Разбира се, най-голяма гордост за Цептер International са над 80 милиона доволни клиенти и над 760 милиона продадени продукта. Днес ще говорим по две теми, много важни за всички нас – здравето и красотата. Знаете ли, че ежегодно милиони хора по света страдат от травми и заболявания? Само в Европа наранявания претърпяват 60 милиона души, а 1 на всеки 5 възрастни страда от хронични болки. 100 милиона души страдат от мускулни и ставни болки. 100 милиона души в Европа са засегнати от артрит или ревматизъм. 67 милиона души страдат от болки в долната или горната част на гърба. 4 милиона души страдат от рани, а 12 милиона души в Северна Европа страдат от сезонно афективно разстройство. В ежедневието, независимо дали става въпрос за открити пространства или за условията на дома, съществуват множество възможности за наранявания, които представляват заплаха за здравето ни. Инциденти и падания, фрактури и пуквания, разтежения и навяхвания, леки порязвания или травми, изгаряния, контузии и хематоми. Как обикновено лекуваме тези болезнени здравословни състояния? Стандартното лечение за тези медицински състояния са медикаментите, но както знаем, те не могат да излекуват всички здравословни проблеми, а което е още по-опасно, могат да окажат потенциални странични ефекти, като например сърдечни, чернодробни, бъбречни проблеми, проблеми с храносмилането, кожни алергични реакции, диария, гадене, световъртеж. Ежегодно за лекарствени средства се харчат 60 милиарда долара, въпреки риска от появата на сериозни странични ефекти. Съгласете се, че това е както опасно, така и скъпо. И е безмислено, нали? Възниква един въпрос. Възможно ли е да получим ефикасно медицинско лечение без странични ефекти и с малки вложения? Отговорът е да, възможно е. Дами и господа, позволете ми да ви представя Биоптрон. Патентована система за светлинна терапия. Уникален продукт. Клинично тестван, доказан и сертифициран като ефикасен медицински уред. Съществуват 3 модела на този удивителен уред.
Биоптрон 2, Биоптрон Про 1 и Биоптрон Med-All, като всички те са ефективни при лечение, рехабилитация и профилактика на множество здравословни проблеми. Биоптрон ви предлага бързо, лесно, безболезнено, безопасно, ефективно и икономично лечение. Биоптрон ви помага да оздравеете и да предпазите здравето си. Всички знаем, че няма живот без светлина. Светлината е основният извор на живот и основният източник на енергия. Научно и медицински е доказано, че развитието на много заболявания и психични разстройства се причинява от недостиг на светлина. В днешното модерно и забързано ежедневие често забравяме значението на природата и на светлината за състоянието на нашето здраве и това на близките ни хора. Ние прекарваме почти 90% от времето си на закрито, без естествена светлина. Това е високо рисково за здравето ни и води до някои заболявания, като понижен имунитет, смущения в кръвообращението, различни системни заболявания, кожни болести, рани и други. Ето защо светлината е жизнено важна за поддържане на здравето и за профилактика на заболяванията. Но светлината Биоптрон е нещо повече. Тя стимулира лечебния процес, за да сме здрави и да предотвратяваме заболяванията. Светлината Биоптрон стимулира клетъчния растеж, укрепва защитната система на организма, подобрява микроциркулацията и клетъчната биостимулация. Тя също така стимулира регенеративните и оздравителните процеси, ускорява зарастването на рани и облегчава болката. С други думи, Биоптрон стимулира лечебния процес и ускорява оздравяването и възстановяването. Но преди да разясня характеристиките на светлинната терапия Биоптрон, бих искал да посоча някои данни, които са важни за използването на светлината като терапия при лечението на много заболявания. Успешното прилагане на светлина в медицината има дълга история. Дори древните цивилизации, гърци, египтяни и араби, са осъзнавали значението на светлината за нашето здраве и възможностите й за лечебно въздействие при хората. Хелиотерапията е била първата естествена светлинна терапия, успешно прилагана като ефективна медицинска практика за предотвратяване и лечение на различни здравословни проблеми. Още през 5 век преди новата ера Хипократ, гръцки учен и баща на съвременната медицина, е казал: "Ценете лечебната сила на природата." Революционен принос към светлинната терапия в съвременната медицина е отбелязан през 1903 година, когато доктор Нилс Риберг Финсен е удостоен с Нобелова награда за работата си в областта на светлинната терапия. Приносът му в сферата на светлинната терапия доказва ефективността и при лечението на множество заболявания. Доктор Финсен прилагал лечение със светлинна терапия върху група пациенти, страдащи от кожна туберкулоза, като постигнал изключителни резултати. Днес, 100 години по-късно, светлинната терапия се е превърнала в стандартна медицинска практика, успешно прилагана при лечение и профилактика на множество заболявания. Базирайки се на революционния принос на доктор Нилс Риберг Финсен и на дългогодишни научни и медицински изследвания, днес швейцарската компания Биоптрон AG, член на Септер Груп, е световен лидер в производството на Биоптрон, клинично тествани, доказани и сертифицирани медицински уреди. Производствената база на Биоптрон AG гарантира швейцарски стандарти за качество и прецизност в производството. С над 20 години технически и медицински проучвания и развитие, с продукти в повече от 50 страни, с над 20 години опит на международния пазар и с над 2,5 милиона продадени уреда, Биоптрон е световен лидер в областта на светлинната терапия. Биоптрон притежава множество сертификати, които са доказателство за качество, както по отношение на основните му характеристики, така и по отношение на процеса на производството му. Най-важни сред сертификатите са онези за качество, съобразно ISO 9001, ISO 13485 и съгласно Директива 9342 EEC за медицински уреди в Европейския съюз. Системата за светлинна терапия Биоптрон е революционна медицинска технология и забележително постижение в лечението със светлина. Биоптрон е патентован, клинично тестван, доказан и сертифициран медицински уред, произведен в Швейцария. В съответствие с най-високите възможни стандарти и изисквания за качество, съгласно Директива за медицински уреди в Европейския съюз 9342 EEC, Биоптрон е безопасна и ефикасна медицинска терапия с широко приложение в областта на здравето и красотата. Това е естествена терапия, прилагана за облегчаване на болка, рехабилитация и профилактика, както и в условията на дома, така и за професионална употреба. И най-важното, терапията няма странични ефекти.
Сега ще ви разясня характеристиките, механизмите и медицинската ефективност на светлинната терапия Биоптрон, уникален медицински уред в световен мащаб. Аз ще включа уреда Биоптрон, за да можете да видите и да усетите ефектите от тази мека светлина и мощното й лечебно въздействие. Първата и основна характеристика на патентованата светлина Биоптрон е, че тя е линейно поляризирана светлина. Какво означава това? Светлинните вълни на Биоптрон се движат в успоредни равнини. Това е възможно благодарение на специалното патентовано многослойно огледало на Брюстър, което представлява част от уреда и е именувано на учения, който го е изобретил – сър Дейвид Брюстър. Огледалото на Брюстър е многослойна оптична система, която осигурява 95% поляризация на светлината Биоптрон. Неполяризираната светлина достига огледалото и чрез отразяване се постига 95% поляризация, така че след отразяването всички вълни се разпространяват и се движат в успоредни равнини. Поляризираната светлина Биоптрон осигурява оптимално проникване в тъканите за биостимулиране на имунната система, за по-бързо и по-ефективно лечение. Втората най-важна характеристика на светлината Биоптрон е, че тя е полихроматична светлина. Тя съдържа широк спектър от дължини на вълните, от 480 до 3400 нанометра, което означава, че обхваща част от невидимия спектър, както и част от инфрачервения светлинен спектър. В диапазона на дължини на вълните на светлината Биоптрон не се съдържат UV лъчи, за които знаем със сигурност, че са вредни, а по този начин не съществува риск от опасни странични ефекти. Дължините на вълните на полихроматичната светлина проникват в кожата на различна дълбочина, инициирайки безопасно клетъчно активиране, ускорявайки локалното кръвообращение и стимулирайки регенеративните и възстановителните лечебни процеси в целия организъм. Третата най-важна характеристика на светлината Биоптрон е, че тя е некохерентна светлина. Какво означава това? За да обясня некохерентната светлина, първо ще ви разкажа нещо за кохерентната, т.е. фазовата светлина. Най-добър пример за кохерентна светлина е лазерната светлина, която е монохроматична, с една дължина на вълната, с висок интензитет, има инвазивно въздействие и може да увреди тъканите и затова трябва да се използва само от лекари. За разлика от лазерната светлина, Биоптрон е некохерентна светлина или нефазова светлина. С други думи, тя е мека светлина с нисък интензитет, без нежелани странични ефекти, която прониква динамично в кожата, без риск от увреждане на тъканите. Схемата показва основните разлики между лазерната светлина и светлината Биоптрон. Некохерентната светлина Биоптрон гарантира безопасен, неинвазивен и ефективен лечебен процес. Четвъртата характеристика на светлината Биоптрон е, че тя е нискоенергийна светлина. Нейният интензитет е постоянен и устойчив – 2,4 джаул на квадратен сантиметър в минута, което е съвсем безопасна доза светлина. Константната доза светлина с постоянен интензитет осигурява ефикасно лечение без нежелани странични ефекти. Системата за светлинна терапия Биоптрон е патентована медицинска светлинна технология. От източника си светлината достига патентованото многослойно огледало на Брюстър, в което неполяризираните светлинни вълни се отразяват в успоредни равнини, осигуряващи линейно поляризирана светлина. След това, светлината преминава през предпазен стъклен филтър, който изпълнява ролята и на противопрахова защита. След това преминава през UV-блокер и през медицински филтър Биоптрон. Ето как медицинската светлинна технология Биоптрон ни дава уникална светлина със следните характеристики: поляризирана, полихроматична, некохерентна и нискоенергийна. И така, светлината Биоптрон е уникална, оптимизирана, патентована комбинация от светлинни характеристики, която биостимулира клетките и ускорява оздравителния процес при широк спектър от заболявания. Как светлината Биоптрон влияе върху нашия организъм? Имате ли представа, че човешкото тяло е съставено от над 70 трилиона клетки? Всички клетки и системи в организма реагират на светлината Биоптрон. Тя въздейства на всички наши системи. Кръвоносната, дихателната, храносмилателната, отделителната, ендокринната, кожата, половата система, лимфната, сърдечно-съдовата, костно-мускулната и нервната система. По този начин, Биоптрон стимулира микроциркулацията и клетъчната биостимулация, укрепвайки защитната система на организма, обновявайки и регенерирайки тъканите.
Важно е да се отбележи, че светлината биоптрон оказва положителен и дълготраен ефект не само върху третираната зона, но и върху целият организъм. Как биоптрон въздейства върху тъканите, които третираме? Светлината биоптрон с различните дължини на вълните си оказва биостимулиращ ефект върху тъканите и органите на тялото, като така стимулира различни биологични и клетъчни реакции. Тялото ни е покрито с гъста микроциркулаторна мрежа, която се състои от 6500 капиляра. Това е начинът, по който светлинната терапия биоптрон оказва ефект в дълбочина върху отдалечени зони и върху всички околни тъкани чрез капилярната мрежа. Тъканите поглъщат светлината, подобрява се микроциркулацията, повишават се клетъчната енергия и метаболизъм. Тя има биостимулиращ ефект върху клетките, подобряват се регенеративните процеси в тъканите, както и клетъчния метаболизъм. Същевременно се повишава синтезът на белтъчини като колаген и еластин, докато оттокът и възпалението намаляват. В заключение, светлината биоптрон подобрява микроциркулацията и клетъчната биостимулация, подсилва защитната система на организма, стимулира регенеративните и оздравителните процеси, ускорява зарастването на рани и облегчава болката или намалява интензитета й. При добро здравословно състояние, както и при заболяване, биоптрон балансира системите в организма за дълъг и здравословен живот. Системата за светлинна терапия биоптрон е клинично тестван, доказан и сертифициран медицински уред за лечение на широк спектър от здравословни проблеми. Болка, рани, дерматологични нарушения и кожни проблеми, сезонно афективно разстройство. Биоптрон е бърза, лесна, безопасна, ефективна, икономична терапия, без нежелани странични ефекти за всички – възрастни, деца и бебета, навсякъде, по всяко време. Системата за светлинна терапия биоптрон е клинично тестван, утвърден и сертифициран медицински уред, използван в ревматологията, физиотерапията и спортната медицина за лечение на болка при деца и възрастни. Биоптрон се използва в ревматологията за бързо и дълготрайно облегчаване на болка вследствие на остеоартрит, хроничен ревматоиден артрит и артроза. В физиотерапията биоптрон се използва за облегчаване на болка в областта на кръста, позната като лумбаго, за бързо и ефективно облегчаване на хронична болка в рамото и врата, за намаляване на нощните болки и изтръпване при хора с синдром на карпалния тунел, за минимизиране на тъканни белези, за лечение на травми на опорно-двигателния апарат. Биоптрон има широко и успешно приложение в спортната медицина при травми на меките тъкани на мускули, сухожилия и лигаменти. Без значение дали практикуваме спорт професионално или за тонус, всички получаваме травми. Те са част от всяка физическа дейност. От мускулен спазъм, различни навяхвания и разтежения, контузии, тендинити, скъсване на връзки или мускулни влакна, до тенис лакът. Биоптрон успешно третира и лекува тези проблеми. Биоптрон ви помага да облегчите болката, оттока и хематома, подобрява кръвообращението в поразената зона и същевременно възстановява функцията на травмираната става. Важно е да знаете, че болката не трябва да бъде част от ежедневието ви. Помогнете си. Насочете светлината биоптрон към болката си. Системата за светлинна терапия биоптрон е клинично тестван, утвърден и сертифициран медицински уред за лечение на различни рани при деца и възрастни. Болезнените рани и изгарения могат сериозно да засегнат качеството ви на живот, тъй като това е едновременно здравословен, естетически и психологически проблем. Биоптрон бързо и ефикасно лекува венозни язви по краката, диабетно стъпало, различни изгаряния, следоперативни рани, порезни и декубитални язви. Светлинната терапия подобрява кръвообращението в третираната зона, повишава синтеза на колаген и стимулира клетъчния растеж, което е решаващо при лечението на рани, същевременно облегчава болката. Какво представляват венозните язви по краката? Те са следствие от нарушение в венозното кръвообращение и възпаление на вената. На това място се появява язва, която е много болезнена, кървиобилно и продължително и много трудно зараства. Биоптрон успешно третира венозни язви по краката, помага за заздравяването им и облегчава болката, както се вижда на снимките пред мен. Вижте как изглежда раната в началото на терапията. Само след няколко процедури тя е напълно излекувана.
Биоптрон се използва и при лечение на изгаряния. Има първа, втора и трета степен на изгаряния. Трябва да се знае, че биоптрон е ефикасен при лечение на първа и втора степен. Както виждаме на примера, по този начин изглежда изгарянето в началото на терапията, но само след няколко процедури то е напълно излекувано. Биоптрон се използва и при лечение на следоперативни рани. Колкото по-рано започнете лечението с биоптрон, толкова по-голям е шансът да подобрите качеството на новата тъкан и да намалите видимите белези, както се вижда на примера. Ето така изглежда белекът преди началото на терапията, а така изглежда само след няколко процедури. Заключение. Биоптрон е бърза, лесна, безболезнена, безопасна, ефективна и икономична терапия за рани, която лекува по-добре и до 2 пъти по-бързо. Същевременно редуцира болката, дискомфорта и белезите. Освен при третиране и лечение на рани, системата за светлинна терапия Биоптрон е клинично тествана, утвърдена и сертифицирана за лечение на дерматологични нарушения и кожни проблеми при деца и възрастни. Преди всичко, кожните заболявания причиняват болка, дискомфорт и психологически проблеми. Биоптрон е трайно решение при акне, псориазис и екзема, херпес симплекс и херпес зостер, леки кожни инфекции, атопичен дерматит, мукозни лезии, като абцеси и язви в устата и в носа. Светлинната терапия Биоптрон е доказано успешна и при възстановяването на кожата вследствие на различни естетически корекции и операции, което можем да видим на примера. Ето как изглежда няколко дена след фейслифтинг тази страна на лицето, която не е третирана с биоптрон, а тук е страната на лицето третирана с светлинната терапия Биоптрон. Разликата е повече от очевидна. Също така, няколко дена след извършена блефаропластика, виждаме, че окото, което е третирано с светлинната терапия Биоптрон, изглежда много по-добре и се възстановява много по-бързо от окото, което не е третирано с биоптрон. Заключението е ясно. Биоптрон чувствително подобрява естетическия вид на кожата ви и облегчава психологическите проблеми вследствие на дерматологични нарушения. Биоптрон е в идеална синергия с козметичните продукти на Цептер, като стимулира козметичния им ефект и степен на проникване. Това е съвършенната комбинация за вашата ежедневна грижа за красотата. Светлинната терапия Биоптрон чувствително подобрява микроциркулацията на кръвта, като по този начин улеснява абсорбирането на активните съставки в козметичните продукти за по-бърз, видим и траен ефект. Биоптрон е вашата ежедневна грижа за здрав вид на кожата. Биоптрон стимулира обновяването на клетките, абсорбирането на хранителните вещества, синтеза на колаген и еластин, изглажда фините бръчици, заздравява кожата, стимулира регенеративните процеси в кожата и защитната й система, редуцира признаците на стареене и придава по-младежки вид и излъчване на кожата ви. Системата за светлинна терапия Биоптрон е клинично тествана, доказана и сертифицирана. И най-важното – безопасна медицинска терапия за деца и новородени. Биоптрон е мощна, но мека и неинвазивна терапия с успокояващ ефект върху децата, които изпитват удоволствие и се забавляват по време на терапиите. Няма опасност от предозиране или странични ефекти. Преди всичко, тя се прилага при лечение на кожни заболявания, като екзема и атопичен дерматит, различни видове детски травми, леки рани и изгаряния, охлузвания, обриви, зачервявания на кожата, които успешно се третират и лекуват с терапията Биоптрон. Тя помага и при лечение на алергични респираторни заболявания, като астма. Биоптрон е много ефикасен и при лечение на всички видове инфекции на горните дихателни пътища, настинка, синузит и тонзилит. Биоптрон се използва при различни видове спортни травми при деца, мускулни, ставни и костни заболявания, като артрит, мускулни спазми, навяхвания, разтежения, контузии и тендинит. С помощта на Биоптрон, децата по-лесно се справят с проблеми, свързани с растежа, когато растежът на мускулите им не е в синхрон с растежа на костите. Биоптрон е бърза, лесна, природосъобразна, ефикасна, без странични ефекти, икономична терапия за деца, бебета и новородени. Системата за светлинна терапия Биоптрон е клинично тестван, доказан и сертифициран медицински уред, който помага за преодоляване на сезонни афективни разстройства, тъй наречената сезонна депресия. Какво представлява сезонното афективно разстройство? В периода от октомври до април, през есенния и зимния сезон, дните са по-кратки и мрачни и намалява отделянето на веществата, оказващи влияние върху настроението ни.
Светлината биоптрон ви позволява да получавате по безопасен начин необходимото ви количество светлина, за да се справите с зимната меланхолия и презарежда батериите ви с позитивна енергия. Само за 10 минути биоптрон излъчва поне 10 000 лукса светлина. В най-слънчевия ден в годината излъчването на светлина е около 50 000 лукса, докато през зимните месеци, т.е. месеците с дълъг престой на закрито, излъчването е едва 500 лукса. Ето защо биоптрон може да помогне да избегнете сезонната депресия през зимните месеци. Биоптрон предпазва здравето ви и ви предпазва от развитието на заболявания, преодолява умората и загубата на енергия. Биоптрон е бърз, лесен, безболезнен, безопасен, ефективен и икономичен медицински уред. Той е подходящ за лечение на цялото семейство, от новородени до възрастни хора. Биоптрон лекува широк спектър от заболявания, помага да предотвратите развитието на заболявания и да се поддържате в добро здравословно състояние навсякъде и по всяко време. Преди употреба се консултирайте с вашия лекар, за да прецени дали светлинната терапия биоптрон е подходяща за желаната лечебна цел. Лекарите по цял свят препоръчват употребата на клинично тестваната и сертифицирана светлинна терапия биоптрон. През последното десетилетие професионалният екип на Цептър работи съвместно с над 1000 лекари и учени по света. Съвместната им работа се изразява в многобройни научни разработки в областта на светлинната терапия биоптрон, които са публикувани в известни световни списания. Някои от тях са изписани на страницата пред вас. Биоптрон е представен на множество медицински конференции пред хиляди лекари, които вече го използват за лечение на различни заболявания и го препоръчват на пациентите си. Биоптрон е уникален метод в много отношения, който осигурява бързо лечение и облегчаване на болката. Благодарение на доказаната си клинична ефективност, биоптрон допринася за по-добро, по-бързо и по-евтино здравеопазване и ограничава приема на медикаменти на химична основа. В резюме, системата за светлинна терапия биоптрон е медицински уред с патентована технология, швейцарско производство, ефикасна и икономична терапия без странични ефекти, която се използва по цял свят повече от 20 години. Днес той присъства в над 2,5 милиона домакинства, медицински центрове и офиси. Биоптрон може да се използва както в клиники, така и в условията на дома за лечение на цялото ви семейство. Той е клинично тестван и има широко медицинско приложение. Безопасен е и осигурява по-бързо лечение и възстановяване. Процедурите с биоптрон са кратки и безболезнени. Използването на биоптрон ви спестява време и пари. Вие ще се нуждаете от по-малко лекарска помощ и ще употребявате лекарствени средства много по-рядко от преди. Светлинната терапия биоптрон е ефикасно медицинско лечение и за животни и домашни любимци. Може да се използва в условията на дома и в професионални ветеринарни клиники за профилактика и лечение. Тъй като животните не познават плацебо-ефекта, т.е. не се наблюдава лечение чрез самовнушение, лечението на различни болестни състояния, рани и белези доказва успеха на уреда биоптрон. Той осигурява бързо и ефикасно лечение на рани. Освен това, домашните любимци харесват светлинната терапия, тъй като са привлечени от светлината и цвета й. Съществуват 3 различни модела на медицинския уред биоптрон: биоптрон 2, биоптрон Pro 1 и биоптрон Медол. И при трите модела се прилага една и съща технология и са идентично ефективни. Дължината на вълните варира от 480 до 3400 нанометра. Степента на поляризация е еднаква, над 95%. Специфичната енергийна плътност е 40 мегавата на квадратен сантиметър, което означава, че имат еднаква доза светлинна енергия, 2,4 джаула на квадратен сантиметър в минута. Имат еднакъв светлинен интензитет, минимум 10 000 лукса, необходим за лечение на сезонно афективно разстройство. Единствената разлика е размерът на диаметъра на филтъра. Биоптрон 2 има медицински филтър с диаметър 15 см, който позволява лечение на по-големи участъци и е предназначен за професионална употреба в медицински, физиотерапевтични, спортни и спа центрове. Продължителността на всяка процедура се настройва лесно до 95 минути, благодарение на контролния дисплей. Биоптрон 2 разполага със стойка за пот, която позволява различно позициониране, предоставяйки пълно удобство по време на терапията. Биоптрон Pro 1 има специален медицински филтър с диаметър 11 см, който позволява третиране на по-малки и по-големи участъци. Проектиране за домашна и професионална употреба в медицински, физиотерапевтични, спортни и спа центрове.
Както виждате, Биоптрон Pro 1 има вграден ограничител на разстоянието, който осигурява препоръчителното разстояние до повърхността на кожата. Има и въртяща се глава, която позволява удобна регулация и позициониране по време на терапиите. Времетраенето на лечебната процедура лесно се настройва с дигитален контролен панел. Уредът разполага със стойка за маса, както и за под, които удобно позиционират уреда при употреба. Биоптрон Medol има медицински филтър с диаметър 5 см, дигитален контролен панел и таймер. Той е проектиран за употреба в домашни условия, но може да се използва и професионално в болници и терапевтични центрове. Биоптрон Medol е преносим уред, оборудван със стойка за под, както и със специално проектирана кутия за практично съхранение, която е идеална и по време на пътувания. Как да използваме Биоптрон? Много е лесно. Участъкът, който се третира, трябва да е добре почистен. Насочете светлинния лъч Биоптрон към зоната за третиране под прав ъгъл 90 градуса и на разстояние приблизително 10 см. Третирайте по-големи участъци чрез последователно третиране един след друг на участъци, покривани с диаметъра на филтъра. Настройте времетраенето с продължителност от 4 до 10 минути, 2 пъти дневно, сутрин и вечер. За зарастване на рани препоръчваме лечение от 2 до 8 минути, за болка от 4 до 10 минути, а за хронични заболявания до 15 минути. За сезонна депресия препоръчваме лечение около 20 минути, от разстояние 20 см. Биоптрон е бързо, лесно, безопасно, ефективно и икономично лечение, без нежелани странични ефекти. С всеки уред Биоптрон получавате стерилен оксиспрей, вода от швейцарските Алпи, обогатена с висококонцентриран чист кислород. Стерилният спрей Окси е стерилен продукт, уникален по рода си. Той е козметичен продукт с широко приложение. При третиране със светлина Биоптрон, зоната за третиране трябва да се напръска предварително с оксиспрей, което усилва неколкократно абсорбирането на светлината Биоптрон. Можете да го използвате в съчетание с лечебни сесии Биоптрон и козметика Цептер. Стерилният спрей Окси може да се използва винаги, когато искате да освежите и хидратирате кожата си, за вашето здраве и красота. Можете да го използвате навсякъде – в офиса, в фитнеса, на плажа, в колата, в самолета. Капчиците стерилен спрей Окси попиват мигновенно, като увлажняват, охлаждат и освежават всякакъв тип кожа. Освежете се с Окси през всеки сезон и във всяка ситуация. Допълнение към системата за светлинна терапия Биоптрон е цветотерапията Биоптрон, терапия за благоразположение, уникална синергия от светлина и цвят за събуждане на всичките ви сетива. Всеизвестно е, че цветовете са жизнено важни за доброто здравословно състояние на човешкия организъм. Цветовете освобождават енергия, въздействието им е първично, а не последствие, и пробуждат всичките ни сетива. Цветотерапията Биоптрон използва 7 цвята: червено, активира и обновява; оранжево, възстановява и ободрява; жълто, укрепва и разведрява; зелено, уравновесява и отпуска; синьо, утешава и успокоява; индиго, почиства и повишава концентрацията; виолетово, вдъхновява и поддържа умствените процеси. Цветотерапията Биоптрон се използва с Биоптрон Medol и Биоптрон Pro 1. Цветотерапията Биоптрон за Биоптрон Medol е цветотерапия за благоразположение. Състои се от 7 цветни филтъра и 3 козметични продукта – крем, гел и спрей, които са произведени и биоактивирани посредством висококачествен биоинформационен процес. Биоинформацията е процес на ребалансиране и подсилване на енергията на организма ни чрез взаимодействие на светлина и цвят. Цветотерапията Биоптрон Medol се използва по 2 начина – биоинформация върху акупресурни точки и стимулиране на чакрите. Биоинформационната цветотерапия е уникален начин на използване на цветотерапията. Тя е специално проектирана за производството на Биоптрон в Центъра по биоинформация в Швейцария. Има 5 програми с 12 специфични схеми за самолечение.
укрепване на съпротивителните сили и енергийните запаси, борба с липсата на енергия, подобряване на концентрацията и паметта, поддържане на вътрешното равновесие, тонизиране и жизненост, освобождаване от страха, разтоварване от стреса, релаксиране за здрав сън, подобряване на метаболизма, грижа за кожата и тялото. Цветотерапията Биоптрон ребалансира енергията ви и я връща в естественото и здравословно състояние, предпазвайки от заболявания и подпомагайки самолечението. Както за биоинформационна цветотерапия, уредът Биоптрон използва цветовете и за стимулиране на чакрите. Стимулирането на чакрите е възможно с цветотерапия Биоптрон Медол и Биоптрон Про 1. Всяка чакра се активира чрез съответния й цвят. Базисната чакра се стимулира от червеното, сакралната от оранжевото, соларната от жълтото, сърдечната от зеленото, чакрата на гърлото от синято, челната от индигото и коронната от виолетовото. Цветотерапията Биоптрон влияе върху всички органи в зоната, стимулирана от съответната чакра, предпазва от болести и съхранява здравето и красотата ви. Филтрите за цветотерапията Биоптрон се поставят лесно. Само погледнете. Същевременно и се сменят лесно. Изключете уреда, свалете медицинския филтър, поставете цветния светлинен филтър и отново включете уреда. Освен системата за светлинна терапия, Биоптрон, бранд Scepter Medical, предлага още много ексклузивни продукти с високо качество. Благодарение на продуктовата линия Therapy Air, Scepter превръща дома ви в оазис от чист въздух, обогатен с отрицателни иони и ароматизиран с прекрасните аромати на Scepter. Медицинските и козметични продукти Vital System ни помагат да запазим здравето и красотата си по най-добрия възможен начин. Ще ви предоставя още информация за цялата продуктова гама на Scepter Medical малко по-късно. Като потвърждение за качеството на нашите продукти и бизнес успеха ни, ние сме носители на многобройни международни награди и признания. Господин Scepter беше удостоен с Американския орден на честта Елис Айланд през 2011 за изключителния му принос към благоденствието на милиони хора. Наградени сме с Златен Меркурий, Италия. Scepter International е петкратно удостояван с награда за технологичен напредък и нови оригинални продукти. Удостоени сме с награда за бизнес инициатива Франкфурт, Германия, както и за търговски престиж Мадрид, Испания. Международна европейска награда за качество Париж, Франция. Кавалиере дел Лаворо дела Република Италиана. Присъждана за технологично, социално и развитие в областта на трудовата заетост, както и със знака за профилактика на холестерола Варшава, Полша. Запознахме ви с мисията на Scepter за здраве. Представихме ви системата за светлинна терапия Биоптрон – бърз, лесен, клинично тестван, ефективен, безопасен и икономичен медицински уред за вашето здраве и красота. Предоставяме ви възможността да станете част от глобалната система и успеха на Scepter. Предлагаме креативна работа за търговски консултанти на медицинските продукти Биоптрон. Предлагаме доходи над средните, като вие сами определяте размера им, както и възможност за свободна организация на работното време, признания, ценни награди, пътувания и забавление. Предлагаме ви световно известна търговска марка и мощна компания като сигурен партньор и необходима подкрепа. В резюме, Биоптрон е сертифициран, бърз, лесен, клинично тестван и утвърден, ефективен и икономичен медицински уред, предназначен за вашето здраве и красота. Или вече го имате, или се нуждаете от него. Досега не знаехте, но сега вече знаете. От днес поемате отговорност за вашето здраве и здравето на любимите ви хора. Вашето здраве е вашият избор. Благодаря ви за вниманието.